Аз съм Боян Банов, представлявам Боил ЕООД. Развиваме дейност близо до Русе. Занимаваме се с белене на слънчоглед, земеделие и в общи линии от тази година започнахме да предлагаме и семената на Nuseed. Реално работим с Nuseed от първото им стъпване в България. Ние сме едни от първите им клиенти, изпробвали сме първия хибрид, който са внесли в Европа и от тогава имаме добри впечатления от селекцията на Nuseed. Надяваме се да успеем да развием в нашето производство семената на Nuseed и по-конкретно confectionery хибридите, които да ни помогнат да увеличим пазарния си дял и да подобрим качеството си. Nuseed ни предоставя информация конкретна за хибридите, за тяхните плюсове, с какво трябва да внимаваме, да се съобразим, за да получим възможно най-добрите резултати. Концентрирали сме се върху хибридите, които са за белене, защото това е, което за нас е важно, да подобрим качеството на крайния продукт, който предлагаме. Моите впечатления са много добри, защото това е единствената фирма, която предлага този тип семена, които реално се вписват чудесно в нашето производство. Относно клиентите, които също закупуват семена от нас, очаровани са от развитието, цялостно от добивите, от параметрите на получените семена. Основните предизвикателства, както винаги, зависими сме от времето. Както всички знаем, това е фабрика на открито и за нас е много важно да са устойчиви на суша, на болести, да са лесни за култивиране, да са clear-field, т.е. да са толерантни към определени хербициди, за да бъдат по-лесни за отглеждане. Надяваме се да разширим портфолиото си с хибриди, които са за човешка консумация, т.е. да можем да стъпим на нови пазари, за да увеличим и предлагането на нашите продукти. Партньорството с Nuseed го виждам като увеличаващи се обеми и все така добро партньорство.